това е вятърна мелница от Лего, която показва как, освен че това са обикновени Лего части, ние можем да ги създадем в реален размер, понеже това е макет. И ние по този начин не само показваме, че можем да се забавляваме, а показваме, че можем да създаваме и големи проекти за в бъдеще. 14-годишната Лариса Мартинова се занимава с роботика от близо 5 години. Лариса днес беше и ментор на състезание по роботика, което се проведе в средно училище Панайот Волов. Роботиката за мен е нещо изключително важно и полезно, което е голяма част от нашия живот, понеже вече технологиите са много голяма част от нас и бъдещето ни. Това е нещо, което наистина показва на децата света как ще бъде в бъдеще, как ще се реализира и помага на децата да научат по много по-бърз и интересен начин за тях много науки. Лариса е печелила редица национални награди и мечтае да се занимава с роботика и след завършване на средното си образование. Имате да кодирате и да разкодирате. Внимавайте какъв е ключа за разкодиране и съответно какъв е ключа за кодиране. Състезанието по роботика е част от събитията, проведени в седмицата на програмирането, а целта е чрез игра да се развие логическото мислене на учениците. Ние сме тези, които трябва да запалим децата, да обичат да се занимават с дигитални дейности, да програмират, да конструират, защото бъдещето е такова. И намираме начин чрез такива празници да им покажем, че това не е трудно, че е забавно и могат да се забавляват и да научат неща. Всъщност този празник днеска цели на практика чрез една игра да научат понятия. В състезанието по роботика участие взеха около 20 ученици.